Чакаме внуците с първи петли. Някъде от 7, 7 и нещо. Сядаме на масата и стрепет в сърцата. Правим кафенце и чакаме децата. Елате ни на гости за няколко часа. Все сте заети, но какво от това? А бабите да знаете, все ще ви чакаме. 100 примекици, 100% процента кафе. Да, кафе. Шидори, дори, да, шидори, дори. А ние с внука двамата ще пием кафе. Двамата ще пием кафе. Малкото, което ни трябва. Повече време заедно и малко истинско кафе. Нова Бразилия, огън кафе.